Да. Yes, of course. Ачката заспа. Събудете го. Снимаш ли? Ай, манака снима. И това в първи момент си го направя, тъпанат. Бăi, знаеш какво сетих? Бăi, виж, Стефко. Снимай. Не можеш като мен. Нали правя така? Да, давай. Преобръщам се и някак. Ай, давай, Един не. ретник обаче не е силни. Един ретникай, съм слаб, бе. Вижте, правя така. Не да и връщам се така, една ръка и някой. Обаче не е силни, майка ли си? Оу. Аз не мога да снимам майка. Тега си снимал? Майка ти рука. Напили ме педал. Ай, Ачката е флаг. Да, Ачка, ти си? Ой, една снимка, давай. Дайте. Ой, една снимка трябва да направим. Ай, за тези кари. Сега си ма снима. Ака прав. Ангел Боганов, ака прав, всеки ден си бърка с ножка, да. И си бръсни космите с нож. Ангел на Газанов. Майка му ги къса с устата, бе. Това е, не знаете, че ще писам на края на каква. Зад се. Фенови, брат. Всеки ден идват да нагледат. Ангел ми е фен. Стевко ми е фен. Милю ми е фен. Мариан ми е фен. Вау! Шибаняк. Да ме знае. Жил здрав. И следва клипа. Естествено. Така трябва да стане. Чакай, тук някой липсва. Изгубихме го. Дай някаква известна личност. Какво стана? А? Тапак. О! Той днеска ще има двора сила. И ще може една набирана чополи. Днеска имахме и фенки даже. Да. Мазници курви. Направихме слънци и дойдаха да нагледат. Ай, чао! Ще напуснат, бе!